А сега предстои среща с един любим актьор, когато вие, зрителите на Нова, познавате много добре. Звездата му изгря в сериал Откраднат живот, но ролята му във Възвишение на Виктор Божинов го превърна в един от новите любими актьори на България. Предстои един разговор за път, изкуство, любов и още нещо. С Алек Алексиев се срещна Мариан Станков Мундьо, който вече е в студиото на Събуди се. Добро утро. Добро утро. Имаме новина за Алек. Първо, да, защото ако търсите новина в интервюто, то такава няма. То е специфично по друг начин, но новината от седмицата е, че ден след като снимахме интервюто, Алек Алексиев спечели ролята за главната мъжка роля за играта си във Възвешение на Виктор Божинов на фестивал Златна роза. Той ти разказа нещо много интересно за този филм. Той ми разказа всъщност за падението във Възвешение. Интересен нюанс. Не сте го чували досега. Една част от филма, която според него не се е получила, но ще разберете. Това е разговор, в който ако търсите първи, втори, трети или пети план, ще го намерите, но и разговор, в който ако не търсите пет плана, също ще го намерите. Той е като зелето. Разлистваш го лист по лист и от него излиза още и още. Това е разказ за едно момче, което тръгва за Америка на 16, за да предизвика себе си. Там завършва средното си образование в Илинойс, но по-късно се оказва в Ню Йорк, който се превръща в една от големите любови на неговия живот. Този шумен, пъстър, прекрасен град за самотници, както го наричат, но Алек е влюбен в този град. Това е разговор за любовта, за голямата му любов, Яна Титова, и разговор за киното, за световното кино. За това, когато имаш британски агент, как той те забърква в голямата супа на Холивуд. Алек Алексиев е вече много популярен в България, но според теб ще го гледаме ли в Холивуд съвсем скоро? Много скоро. Той даже вече има филм, няколко филма, американски филма, един в които си партнира с Кенет Брана, с Кира Найтли, с Орландо Блум, мисля също. Костнър, а сега снима филм с Орландо Блум, с синовете на Клинт Иствуд и Мел Гибсън. Един филм по действителен случай за войната в Афганистан през 2009 година. И той за първи път ще ви разкаже за него. Прелюбопитен разговор за киното, любовта и наистина за още нещо. Надникнал си в интимния му свят, както винаги правиш, по начин, по който само ти можеш. И все пак той ти споделя, че като дете доста често е лъгал. Беше ли до край честен с теб? Да, защото той в разговора и след разговора ми каза, че след 17-та си годишнина истината трайно се е настанила в живота му и от този момент лъжата, но и всъщност вие ще разберете, че лъжата не е от онези, които могат да ти сложат въже на врата и да те обесят. Лъжите са били много елементарни, такива по-детски елементарни, но са си били лъжи. Истината за Алек Алексиев сега в рубриката на Мариан Станков Мондио. Гледайте. Алек Алексиев, тире Гринберг, Розенберг, Коен Фролов. С цялата ми кръв, която върви в мен. Смесена, майка ми от Коми. От страна на баща ми имаме австрийски евреи, украински евреи и македонци. Просто вярвам, че в мен е слята кръвта на света. Номад, човек, който пътува. Истината или лъжата? Това е бил големия въпрос на твоето детство. Защо? Защото много лъгах като малък. Аз бях ужасен човек. Те лъжите ми са били някакви такива глупави и безвредни, по-скоро за оценките, за поведението ми, които си спомням, че нараняваха майка ми много. Тя стои пред вратата на директора и ми се обажда по телефона вкъщи и пита: Алек, сигурен ли си, че нямаш тройка? Аз казвам: не бе, майко, петица е, объркали са петица. Аз знам, че около 25 секунди тя ще знае цялата истина. Но въпреки това аз продължавах да лъжа и не спирах. До такава степен, че баща ми вика: Алек, как мина днеска деня? Добре, добре, днеска петица по биология. Аз не съм бил в училище. И той: а, как друго нещо? Ми дай, добре, нали, домашни. Днеска бях в училището. Пребледняване, подкосяване на краката и си викам: ах. Викам: не се видяхме, бе, татко. Не, ти не си бил. Как бе, бях? Разбираш ли, до там съм стигал, до крайности. Аз не бягах, за да правя кой знак фигурност. Аз ходих да карам сноуборд, примерно.
Отивах да спортувам, да се виждам с приятели. Но истината влезе най-силно, може би, когато аз заминах в щатите на 16 годишна възраст. Какво може да накара едно 16 годишно момче да пропътува толкова километри? Иска да изживея нещо, иска да явно подсъзнателно съм, иска да изпитам нови усещания. Това твое лично решение ли беше? 100%. Какво казаха родителите ти, когато им каза? Так си сам организирах почти всичко. Намерих организация, която праща екшенж студенти в Штатите. И просто отидох и им казах, какво искам да се случи с мен следващата година. Им казах им колко би струвало, дали биха ме подкрепили. Те не се замислиха дори. Аз винаги съм бил много отговорен и много самостоятелен. Или много. По средата на нищо. Аз знаех, че искам да стигна до Нью-Йорк. И някакси пъти беше през Илиной, пъти беше през това да завърша средно образование там. Излязах от самолета, гледах се на летището, все беше едно огромно пространство с много ресторанти за бързо хранене. И видях един телефон, такъв с тинки. Отидох до телефона, почнах да плача и не можех да го спра. Осъзнах, че съм попаднал на място, където никой не ме обича, където никой не се интересува от мен. Спомням си, че се обадих на родителите ми. Държах телефона с лявата си ръка и просто плаках и треперех от този рев. От този рев все едно си изгубил някого. И тогава ме удари много силно самотата като чели. И първия месец бях много задухан. После забравих за всичко останало. Нью-Йорк ми е дало някаква божествена енергия. Аз обожавам миризмата на града, обожавам метрото, аварийните стълби, цветът на тухлата. На какво мирише този град? Август месец на спарено мирише, но иначе мирише на свобода. Аз му принадлежа на този град, но и той ми принадлежи на него. И не се чувствам като турист. Винаги съм се чувствал като местен. Аз винаги съм обичал различните цветове на кожата на хората. Винаги съм си мечтал да общувам с хора, които вярват в други богове. Нещо това цялото обогатяване, цялата свобода на това пространство, на това място. И това никой да не съди никога за това как изглежда, как се облича, как се държи и как няма да си свободен в такова място. Защо реши да станеш актьор? Никога не съм искал да стана нещо друго. Каква е цената на твоя успех? Времето. Това, че нямам време достатъчно да прекарам със семейството си. От около година и 6 месеца почти не съм имал почивен ден. Което е много хубаво, защото аз работя това, което обичам и съм много щастлив. И няма да се оплаквам, защото правя това, което искам. Но нали, цената е точно това личното време. 4-те месеца, които аз не прекарах с дъщеря ми това лято, които тя прекара сама на нашата каравана, с познати, приятели и родни. Популярността как те промени? Яна си мислеше, между другото, че може да ме опияни. Бях толкова зает. Не те пречупи. Аз бях два проекта паралелно. Не съм излизал от проекти рано погледнато от тогава. То няма време да те опияни. Пък и няма какво да се лъжим. Живеем в една малка държава. Зареждаме на едни същи бензиностанции. Пазаруваме в едни същи магазини почти всички. Идем в едни същи ресторанти. Пътищата, които... Знаеш кое е минуса много? Как изглеждаш е толкова важно в тази индустрия в киното. За да стигнеш до кастинг, първо ти гледат снимката. Очите, косата, ушите. Добре, наре, ще го вземем това да го пробваме. Скоро кой ми казаха ми, че за тази роля съм твърде хубав и ще ме вземат за една друга роля. Случва ли ти се? Американец ми го сподели преди няколко дена. Точно това ми каза. Ще ходим на кастинг за това филм, много харесва и викат, малко си красив за тази роля, така че ще ти дадем една малка друга. Примерно аз нямам този проблем. Виктор Божинов ме взе възвишение заради кривите ми зъби. Кое е твоето възвишение? Мисля, че въобще тази година беше много силно за мен. Аз имах два проекта, с които много се гордея, които излязаха през няколко месеца. Това са Възвишение и Радиограмофон. Той писмо ще му преведеш на Левски. Лично. Революция! Деримасион. Коя е най-трудната ти сцена в киното, която си снимал? От Възвишение, сцената, където моят герой Гичо хваща героя на Сенчо да краде от църквата. Ние снимахме цял ден. Това беше една от сцените, които трябваше да направим за кастинга. И като кастинг я направихме окей. Година и нещо, след това ние я снимаме тази сцена вече. Всичко се върна и ние не можехме да излезем от кастинга. Толкова зле я правихме. Правихме дубъл след дубъл след дубъл след дубъл. Виктор се чудеше по какъв начин какво да направи вече, за да ни някакси да ни мотивира, да ни изкара, то енергията ни падаше. Ние интонации ужасни правихме и двамата просто бяхме бездарни, разбираш, дъното. Смисъл, аз ако бях, щях да ги уволня тия актьори в деня и щях да си преснем всички сцени предварително. Толкова бездарни бяхме с Стоян в този момент. Слава Богу и двамата.
че само един. Не успяхме да си партнираме вярно в този момент също така. И как се случи обаче сцената? Гледаема. И рано в монтажа успя да я изкара. Ние после, между другото, за тази сцена, сега дали е тайна или не, ако ще да ме съди продуцента, ние я преозвучихме. Защото на Виктор въобще не му харесваше как звучим. Който стана много зле. Според мен. Въобще не мисля. Мисля, това е сцената, която няма да забравя. Ти се самообичува днес. Не, не. Ти се самообичува. С Фианка се съберем, ако някой път стреснем с тебе, можем ти говорим часове за тази сцена. И за това как сме я провалили. И за това какво дъно е. Твоят нов филм Предна стража, в него си партнираш с Орландо Блум, с синовете на Клинт Иствуд и Мел Гибсън. Филм за какво е той? По един роман на Джейк Тапър за една американска база в Нористан, към деш Нористан, това е северо-источен Афганистан. И всъщност се разказва за битката на 300 талибана срещу 50 американци. Тоест това е филм по действителен случай? По действителен случай, да. Всички ние играем реални персонажи. До един. Аз играя единствения чужденец. Играя латвиец, сержант Янис Лакис, който е помогнал и който е бил всъщност нещо като треньорът на афганистанската национална армия в самата база, в самия лагер. Скот Иствуд играе главната роля. Синът на Клинт Иствуд, заедно с Кейлът Ландри Джонс, който познаваме от трите билборда. Как ти попадна там? Това ми е най-голямата роля в американски филм. Имам агент, отидох, направих един кастинг, втори кастинг, среща с режисьор и си ме избраха по този начин в Англия и ме пратиха да снимам в България, реално погледнато, което беше някакъв начин иронията. Режисьорът Род Лури е прекрасен. Той 2000-та година направи The Contender с Джефри Ръш и Гари Олдман, където двамата получават номинации за Оскар. Ние преминахме през 7-дневен така наречения буткамп, военен лагер, всичките актьори заедно, 20 човека. Какво се случва там в него? Обучаваха и настреляме с М4, с гранат лаунчер и М203. Минахме през едно много сериозно обучение, проведено от трима американци, които са имали по 5-6 мисии в Ирак и Афганистан през годините. Другото много вдъхновяващо и интересно е, че някои от актьорите са бивши военни, а един от тях и един от 22-мата оцелели, и т.е. нас в момента. Аз си тръпвам, като ти го казвам, защото е много истинско. Имам много любов. Режисьорът говори с всеки един от нас по-много. Събираше ни, пускаше ни документални филми да гледаме. Как се играе с Орландо Блум? Аз с него нямам снимки. Неговата роля е много важна, но тя е по-малка. И реално го отпратиха, за да вляза аз, за да не си пречим. С него просто се запознахме, бяхме на няколко репетиции заедно. Интересно е, че всички тези момчета са много скромни. Но снима и Джак Райан с Кенет Джак Брана. Джак Райан с Кенет Брана, с, което ми е Кира Найтли и Кевин Костнер. Да. Да. Кенет Брана, какво няма да забравиш от него? Кенет Брана няма да забравя, че ми знаеш името, като се запознахме. Аз имах 4 кастинга за този филм и отивам на първи снимачен ден и слизам от колата и го виждам как върви срещу мен и се чуда сега Алек ли да каже или Александър. Не, Алек ще каже, не, Александър ще каже, не, Алек ще каже. Бе, Александър ще каже, по-така звучи, той идва при мен и Александър, здрасти, welcome on board. Просто той ми знаеше името. Мисля, той ме е избрал все пак, нали? Той ме е избрал за тази роля. Аз съм там, вися до него през цялото време във филма. Чисто актьорски ми беше много важно. Кенет Брана е никога да не изпускаш фокуса в нито един момент и никога да не подценяваш дадена сцена и ситуация. Кира Найтли. Скромна, харесва Бербатов много. Говорихме си за футбол с нея основно. Толкова ли е магнетична? Не. На живо. Приятно е. Кого нарича своя конкуренция днес? Нямам конкуренция. Мисля, че относително това с конкуренцията, защото за някой филм. Ако съм аз и някой мой колега, партньор, между мен и него трябва да се избере. Ти винаги имаш още един трети човек, с който този герой си партнира с този герой. И някакси ги пробваш с този човек, да видиш къде има химия и какво се случва. Така че пряка конкуренция, мисля, не сме еднакви, няма едно и също ДНК. Имам един човек само в Англия, който ми е взел 4 роли. Ама направо ми ги е взел под носа. До финала как стигаме, казва се Алек Утгов. Украинец, който ме кани да играе футбол с него от време на време, мисля да приема с бутонки и метални да отида и да му щупа капачките. Три роли, три филма, два филма, един сериал, минавам първи, втори, трети, четвърти кръг. Стигам до далеч. На четвърти кръг оставаме аз и той. Имаме между мен и него. Кой ще вземат, кой ще изберат? Първият път него, втория път него. Ти говоря за роли с брата, с Джони Деб хубава роля, с Стелан Скарсгард хубава роля, сериал в Южна Африка, снимки 6 месеца хубава роля. Всичко взе. Всичко взе, топич.
Иначе е добър актьор, затова някакси не съм и изнервен, и издразен. Да, е. Защото е талантлив и всичко е окей. Всъщност в живота ти какъв актьор си? Май не съм актьор в живота. Или всички сме актьори. А? Не знам, налага ли се изобщо? По телефона. Постоянно. Обичам по телефона, да. Аз по телефона обичам да играя с хората от срещната линия, които са непознати. Обичам понякога, всъщност, в ресторанти да се позабавляваме, да усмихна някой човек. Да поговорим за любовта. Колко пъти си се влюбвал в живота си? Преди Яна мислех, че съм се влюбвал два пъти, но се оказа, че не съм се влюбвал никога. Много съм влюбвал в дъщеря ми. А в Яна се влюбвам от време на време постоянно. Превлюбвам се. Преоткриваме. Какво си готов да простиш в името на любовта? Казал, че всичко, може би без долната лъжа. Тоест, изневярата не можеш да я простиш? Не знам. Я част от лъжата. Да, но няма как да знам. Да. Тук ми се е случвало. Мисля, че никога не бихме изневрили. Значи сега трябва да питам въпроса по скалата от 1 до 10, колко си добър в леглото. И ти трябва да ми отговориш 30. 40 някъде. Добре. Добре, кажи ми за Яна. Тя е любовта на твоя живот, нали? Тя е всичко. Обаче аз съм голям грешник пред нея. Защо? Защото някакси не я изненадвам. Някакси... Не си ли романтичен? Не. Не? Не, иска ми се. Обаче не ми се получава. Но като карам кола си, представя, и сега ще мина, ще взема това. То много малко трябва. Обаче? Една свеж да запалиш. Ми не го прави просто. Просто не го правя, някакси представата е много хубаво и после забравям. После при мен казах, хей, трябваше може би да взема една свещ от някъде. Чат пат паля една свещ и тя много го оценява. Като за гасолампите запаля една свещ, тя много го оценява. И също много малко трябва, за да накараш, да, поне за Яна, да. Мисля, че като цяло хората, за да ги накараш да са щастливи и да се чувстват важни и специални за един период от време. Защото Яна е човек, който толкова много ми помага във всяко едно отношение. В работата ми, тя ме мотивира, тя ме провокира, тя ме предизвиква. Тя ми дава въздух. А пък аз го знам, вярвам, го усещам, но като че ли не знам дали тя го усеща това нещо от мен. Но това представление, в което тя си партнира с баща ти, какво си каза, когато я видя за първи път? Беше сняг, изчезна ми периферията. Остана само тя. Остана и така, тя беше шапка. Остана само и това лице от едно бяло, красиво лице с ни червени, прекрасни устни. И нещо си казах, просто иска да бъда с нея вече. Аз просто иска всичко да изчезне, да се пренесем някъде и да си говорим. И да сме само двамата. Това е значи е било любов от пръв поглед. Да, той е така и стане после. А при нея? Тя твърди. И тя твърди същото. Тя твърди, че е така, да. Добре, окей. Ние имаме едно състояние, което наричаме кофа. Нашо, да, някакси така сме се окръстили, което време на време ни се случва, когато застанем близо един до друг. И се гледаме в очите. Нещо ти се случва и тук в стомаха, всичко изчезва и се носи нахлупили една огромна кофа и има едно благо ехо, блажено ехо в ушите ти и са само двамата в това пространство и този свят. Още ли живеете като моряците по целия свят? Да. Сега сме малко по-дълго тук заради филма, но иначе да. От вече колко години? От 7 години вече сме с куфарите и багажите и е... Житейски план. Кое беше най-трудното време за теб? Това е едни години, в които семейството си минаваше през нашия миниат. Но то сигурно не е било за мен толкова трудно, чак се. Се замислям. Аз съм бил малък. Криза в отношенията? По-скоро така грешен път на даден човек, който се върна на прав път. И то е... Не знаеш, когато един човек от семейството страда или е тръгнал по някакъв кофти път, някакси това цялото семейство рефлектира върху цялото семейство. И когато виждаш родителите ти да страдат, да им е трудно да крият от тебе определена информация, децата не са малумни, те разбират всичко от много малка възраст. Още от 4 годишна възраст аз вярвам, че те усещат емоцията на родителите си. Това е неизбежно. И това се отразява по някакъв начин на децата. И си мисля, че просто тогава се опитваха да ме предпазват от това да не разбирам определени неща, ама аз ги разбирах всичките неща. Но най-хубавото е, че има спасение и че нещата минават и че сега всички са окей. Това е най-важното. Всички са здрави. А пък личните отношения на близките ми са си техни отношения. И какво е това?
Или се оправяте, или няма да се оправяте и се разделите. Важното е, че имате внуци, деца, племеници и тия хора са важни в този момент. И че здравето и щастието, което ние можем да изимаме и да даваме, е най-важното. Всичко друго е временно, всичко друго може да бъде изопечено. Минахте през криза във вашето семейство, сигурно? Да, кое семейство не е, нали? Sun in the sky, you know how I feel. Къде искаш да стигнеш? Искам да стигна далеч, до качествени, хубави роли, които не са ме провокират и ме смазват, които ме изсеждат, които ме водят чисто психологически в някакви различни измерения. И разбира се, тия неща е по-трудно да ти се случат в България. Те са ми се случвали, но искам да... Ти имаш британски агент. Да, има британски агент и аз вярвам, че това нещо който предстои. Който може да те отведе към друг път. Защото да, искам да снимам много и в Англия, и в Франция, и в Германия, и в Австралия. Искам да пътувам по света и да снимам. Искам да се срещам с много хора. И някакси това са моите... Нататък аз искам да вървя. А да гарнираш всичко това с награди? Много са относителни. То е нещо прекрасно, когато те оценяват. За мен наградата е, когато получа ролята. Да, би било прекрасно някой ден да има награда от Кан или от Берлин. Или да... това са нещата, за които всеки един актьор вътрешно тежко си вика и дай Боже да ми се случи и на мен. На финала сме. Въпросът, който може да те стъписа, ако беше Господ, какво щеше да казваш за Александър Алексиев? Не мога да си позволя. Мога ли да ти кажа да отговоря на този въпрос. Ако бях Господ, слава Богу. Не знам. Аз съм някакси вярващ човек. Аз вярвам в Бога. Ходам в църква, моля си се. Ама, мисля, трябва да отговоря, нали? Ако искаш. Аз не съм опрял пистолет в главата ти. А можеше? Можех, ако бях минал ония 30-дневен курс за афганистанския филм. С М4. Аз съм един от многото на този свят. И искрено се надявам, че ще мога да допринеса по някакъв начин за някакви добри дела в България, най-вече. Дълго отсъствах. Последните години така се влюбих в България отново. В душата на планинските хора. В истинските българи, които откривам и преоткривам и срещам. Ако мога по някакъв начин с малко да допринеса за нещо и се старая и се боря, вървя натам, вярвам, то мисля, че Бог ще бъде доволен.